curses make me feel like I'm not a person, and I feel like I'm nothing, but you made me so to something. Cause I'm fucked up. Кажи, приятели, бързата работа, не то беше бързата кучка планина повдига. Следващата песен е песента, която хареса на присъстващите миналата година, The Cage. Respect!
искат да слизат. Е, бълдец! Колната. Аз се посвира с хората, се попея, плави и се оправи. Е, сега си взимам китарката и права. Българка. Ще го оправя. Не ще да свира, да? Прече. Казвайте, какво ще свирим, какво ще пеем? Някой повтаря, бе? Някой повтаря, бе? Ако искате да из... Мегадет! Специално за тебе Мегадет. Минава, намерият гора минава. Намерият гора минава. И тук е повече. Безброй светлин, явно се чуш от тогава. Ти-ри-ри-ри-ри-ри. Добре, и тази не я знаем.